И здравейте, Майнкрафтърчета! Съм 39 и днес ще играем Minecraft Lost Edition. Ето сега съм започнал вече да се развивам. Ето вече и Iron намерих. Така че нека да излезем за малко отвън. Не съм се развил много, преди малко го отворих и се чудим. И защо да не снимам? Айде да почна да снимам. И остана. Аз започнах да снимам и ми е много интересно да снимам. Дано да се развия да става много. Да си изкопаем айръна. Хора, знаете, че сега няма да мога да снимам много дни, много често, защото, нали, знаете, почвам училище, мъчилище, училище. И затова няма да мога да снимам толкова. Само събота и недели, някога през седмицата, когато съм свободен, ще мога да снимам клипове. Така. Нека само да поразгледам. Скоро ще започне да снимам на там видях друго островче, така че мога да събера доста камък. Ще направя някакво така пътче до него. Така с шифта да билдваме. Така че нека да проверим само. Съжалявам, че не говоря толкова много, но просто съм съсредоточен върху играта, да не загубя нещо, да не пропусна някаква нищица. И за това стих. Така. Нека първо да си осигурим храна. Това е така. Съберем малко жито. Не тебе. Да прасе. Така. Да. Ще направим още на Sugarcane ферма. Не. Само 100 човека. Дали?
ми тук влиза постоянно в стаята. Да вземем на парченце дър. Ние имаме 14. Къде е, бе? Вземем съдилото. Така. Садиме на просане. А ние през това време ще купаем малко за бокса. И ще... Сигурно може да направя кратка рекламна пауза. Хора, напишете долу в коментарите как да си направя, как мога да си направя интро. За канала ми. Ще почна да се крия вече. Хора, се върнем, когато стане ден. До след малко. Хора, върнах се, но още не е станал ден. Просто ми писна да не снимам, защото няма на кой да говоря. И отивам на разговор. Не знам дали ще имам много абонати. Това се казва, че имам много абонати. Скоро няма да стане. Извинявайте, ако се чува музика. На капа ми слушам музика. Така че не се притеснявайте. Че се чува музика. Имам.
Това е програмата, която имам, не знам колко, 10 минути стана. Добре? Това е много бързо минутико. Вече става ден. Виждаме. И можем да им да препиеме тези твари. Сега ще убием този нещастник. Умря! Това снима плен. Това е респект. Доста моби. Гадния. Със сигурност чуете докъде билдвам. Сега ще построим малко за там на кончета. Ще допълвам там. Скоро телефона ми загря. Не знам дали съм го претоварил, но няма как да съм го претоварил при толкова много малко клипове, които съм качил. Но хора, скоро ще има giveaway за... Не знам за какво ще измисля. За нещо ще има giveaway, което заповеда с този остров. Пия конете! Пухнете, тъпи коне. Хоп, кожа. Не си малко. Бом, бом, ти го майката. Дойде. Мри. Мри. Душите на се муркаме ние и да отлитаме към нашия остров. Да отлитаме ние. Опа, опе. Имам клип. Тъпси. Тони, тъпси, имаш клип. Какво пееш? За какво? За какво пееш? За какво бе, тъпунгер? Снимаш клип и ти пееш. Не те е срам. Ами.